колко производство имаше в Сандански. Имаме ли сега една везна? Тук имаше цех за везни. И медицински, и всякакви други. Имаме ли една везна сега да покажем тук? Не. Тапети се правеха също. Тапети се правеха. Какво ли не? Добре, една част от производството не може ли да бъде в музей? Може. След 200 години ще бъде велика атракция. За военните, за военните производства, за които говорим. Еми, сега какво ти кажа? Аз знам в града къде има печора. Града има печора? Има. Аз знам къде има архиви, които ще бъдат предадени веднага безвъзмездно. Ама, това трябва да е кауза. Значи това не може да стане на добра воля. Може да стане на добра воля, обаче някой трябва да отговоря за това. Аз когато ти дам една снимка, която е подписана от Гоце Делчев, това артефакт ли? Да. Еми, естествено. Аз не казвам, че има точно такава, но казвам, че има неща, които са свързани и могат да бъдат сандански и това да бъде атракция. Ами ако говорим за туризъм, какъв е проблема? Ето го десния джоб. Вляво е галерия Казаков. 500 човека влизат в салона. Хранилището може да бъде включая и той е музей. Може да се измисли нещо друго за хранилище. Има много неща. Изпуснахме темпото. Ще кажа следното. Значи, най-годро искаха да го уволняват, да го малтретират. Обиждаха го. И така. Аз знам, че нямаше защо. Аз знам, че това беше читав човек. Но той отдаде себе си на културния живот в града, след като вече напусна сферата на образованието. Какво направи? Направи сдружение Васил Левски. Описал го е. Част от документацията е при мен и трябва да приведа в ред да я предавам и нея. След това направи изключително красивата фондация Спартак. Фондация Спартак беше направена с подкрепата на големите имена, на корифеите, на Фол, на Иван Славков, на Виолета Нешева, може би. Професор. На Александър. Професори, всичко професори. Да. Когато казвам, вратите бяха отворени за него, значи казвам, че тия хора го ценеха. И че той, ако си спомняш, направи две исторически конференции. Да. Той човек живееше с идеята, че ще има исторически музей в Сандански. Всяка сутрин започваше и всяка вечер завършваше с исторически музей. Това му стана една неизпълнена мечта, може би защото имаше и административни пречки. Лично аз съм ходил в Министерството на културата и в пряк текст ми казваха: вие нямате право да правите исторически музей. Чиновничка, там, някъде. И аз си казвам, не е възможно да има помещение, да има артефакти, да събираме още артефакти и вие от Министерство на културата да забраните такова едно действие. Това просто няма да се случи. За съжаление обаче, по административния ред музей не можа да стане. Можа да стане чрез една европейска програма, сега в момента не мога да я цитирам, свързана с Дома на културата, и там беше определено, тая програма работи до 18-та година, там беше определено десния джоб горе на фоето. Да, точно така, беше за етнографска и историческа сбирка. Сега, както и да го наречем това, там има етнографска сбирка, а историческата сбирка, поради това, че ставаше дума за архиви, за снимки, за други артефакти и така, не може да бъде до край създадена. Дори сега в момента, изключая архива на Спасов, имаше и други неща, които, ако няма статут, просто ще бъдат върнати на собствениците. Къде ще се хранят тези неща в момента? Значи това, което е на Спасов, то е предадено. Е предадено. Част от собствениците взеха снимки и други материали.
нещичко, което аз съм оставил, дали също го прибрах, но то не е защото искам да стои при мене, а защото очакваме да видим, както каза Румен Божинов, значи ако има кауза, предавам. Ако няма кауза, ако мислим, че няма да има исторически музей, значи тия неща трябва да бъдат съхранени. Съгласен ли си да отидат в Благоевград? Не. Еми, ясно е. И задавам въпроса. Понеже много хора знаят, ама повечето не знаят. Наши къде е знамето на ВМРО тук на нашия град? Не. Е в Петричкия музей. Само не ме питай защо. Питам те защо. Е, сега, значи... Не е дошъл момент защо? Да се кажа. Не, ето, не, няма никакъв проблем. Просто ушким така са казали, че тук няма музей и ще го дадем на Петрич. Нали? Но това са други неща, няма да навлизаме в детайли. Е, защо половината архив на Спасов е в Благоевград? Защото явно не е имал доверие. Все пак нещо ценно не можеш да го оставиш на случайен човек. Като казвам случайен, нищо обидно. Казвам, той трябва да бъде подготвен. Ами, аз знам, че на Запад се учи архивистика. Надявам се и в България да е така.